Здравейте хора, съм Ванчо Official и днес ще ви покажа в този клип се представя и да ви покажа кой съм аз и защо направих този канал. Нека да продължаваме. Така, казвам се Иван, на 13 години съм, започнах току-що YouTube канала ми, гледах YouTube клипчета как да се направим канал и как да тръгне нагоре. Като цяло да, няма значение да продължаваме напред. Като цяло, какви игри ще цъкам днес? Игри няма да цъкам днес, ще кача клип в 6:30, така че му го гледате. В игри ще цъкам, както ще тези игри тук са изборени. Това тук не го гледайте, това е мод меню за GTA 5 онлайн, така че скоро ще има троли, ще троля с GTA онлайн. Цяло, ето ми го Discord, ще има долу за Discord ми. Тук за Steam игрите ми, които ще правя някой епизод на тях. С Garry's Mod, Евротрук, стримове ще има тук, буквално тук. И сега ще снимам с Nvidia GeForce Experience, защото сега не ми се тегли OBS. Че да, това е, не точно това, но като ако искате, задайте ми някакви въпроси в коментарите, ще отговарям в клип, ще отговарям в шортс. Ще опитам да ви отговарям, ако не стане на шорт, ще ви оставя на коментари. Така че това е за клипа. Ако искате още неща, знаете, пишете коментари, ще има линк за Discord групата, която ще има скоро линк. Ще има линк за Discord ми и така. Ако искате да си пишем, ще има, всичко ще има, така цяло. В описанието ника ми за GTA 5. Така че, това беше от мен. Ще видим 6:30.